Здравейте, колеги! Отново сме заедно и вече ще трябва да правим корекции на електронния ни отчет. Учихме преди малко съобщение, че сте ни изпратени по PISA папката с корекциите. Отваряме PISA, влизаме през браузъра, пишеме НЗОК, познатия ви начин вече за всички. И влизаме в вход към НЗОК PIS. Влизаме вход с цифров сертификат, ОК. И сме вече в моят акаунт. Сега, откъде се проверяват канала за нотификация, какво сме получили? Бутонът онлайн отчети. Списък с подадени електронни отчети. Къде да бъде? Нека да мисля, че в електронни отчети, да видим дали съм познал. Да, познал съм. Какво виждаме тук? Една червена, виждате, дискетка, която е подадена към дата 1 август. Т.е. това е корекциите за месец август. Ето е червената дискетка. Сега тази червена дискетка съдържа ни, пише какво: сваляне на файл с грешки. Файл с грешки. Добре. Кликваме върху сваляне на файл с грешки два пъти с ляв бутон. То ни пита къде да го запишеме на компютъра. Записва го. Съответно, до този момент вече писане ни е необходимо и затваряме. Записано е някъде на компютъра. Ето в случая това е този файл. Виждате, доктор Миндов, един зипнат файл. След като го раззипваме, което аз вече съм приготвил, за да не губиме време, е една папка. Какво виждаме в тази папка? В тази папка има един опис, който отваряме и който виждаме какво съдържа. Това са данни, които са сгрешени, движение на ЗОЛ или отхвърлени от заплащане дейност. Най-вероятно там са сгрешени амбулаторни, диспансерни листа, което трябва да поправим въз основа на XML-ски отчет, който сме подали в началото на месеца на първо или второ число. Преглеждаме тези данни, коригираме ги и имаме дадена от колегите в здравната каса ето тази една спецификация, която какво представлява. Ето я. Една спецификация, само че ще намаля малко размера, която е в PDF формат. Сега на тази спецификация няма номер на фактура, значи на този ред фактура кръстчето го има, но няма фактура и няма дата на подаване. Тук е 12 септември, вчерашна дата. Тоест, тези данни трябва да ги добавим. Влизаме през нашата програма и генерираме въз основа на ето тези данни, които виждате тук. И преписваме буквално едно към едно и ги въвеждаме към една нова спецификация. На господа специалистите, разбира се, им се дава в Word формат, нас ни се дава в PDF, за да можем да си отворим допълнителна работа, поне при нас е така. След като въведем, всъщност единственото, което трябва да се въведе е номера на фактурата, 243 виждаме, и датата. За това нещо ние трябва да препишем наново цялата през програмата. Към момента е така. След като сме я получили в този вид и вече е направена, както аз съм я направил, трябва да я подпишем с електронен подпис. Как става това? Натискаме този бутон. Отваря се следните съобщения. Натискаме също тук. Това е Signature. Ставаме долу на документа. Курсора вече стана в едно кръстче, което виждате. Натискаме левия бутон на мишката и задържаме в това поле и става едно синичко поленце горе-долу. Всеки както реши. Тази големина и пускаме. Пускайки мишката, малко изчакваме левия бутон. Естествено, подпис е вкаран в компютъра в момента и то ни казва, че ще подписва. Натискаме бутона Sign. Така.
Он ни пита къде да го запишем. Аз съм направил една папка за подписаните. Тя сега е празна. Ето как е минуван файла. Спецификация, долна черта, win, долна черта, рези номер и всъщност обратното, както и да, и накрая дата. Даваме бутона запиши, при което иска електронният подпис, иска шифъра. Въвеждаме го, разбира се. Даваме логване. И вече се появява, виждате, ето това. Тук има много важното, че има дата, час. Няма нужда тук да въвеждате дата. Такива са последните указания, тъй като тук е написана. Затваряме този документ. Сега в този, забравя да кажа, че в този опис, който те са ни подали, са дали и бройката. Ето тук в зеленичко я виждате, на потребителските такси, които са ни stornирали. 94 бабиери по FI90 прави точно 178,60. Генерираме през нашата програма един отчет по член 37. Да видим един отчет. Компресираме го в PDF. Така. Поставяме следващия номер на фактура 129, датата 12, периодът 1 до 31 август, сумата въвеждаме бройката. Така, тук също се изписва датата, днескашна дата да кажем, в случая вчерашна, днеска е 13. И тук по същия начин въвеждаме подписа. Ето, бутона File Sign. Place Signature. Става кръстче. Виждаме го. Маркираме поленцето. Изчакваме малко, разбира се. Появява се електронния подпис. Подпиши. И къде да го запише, пита. Да, в подписаните. Именуваме го пак, както виждате. Отчет финансов. Фактури финансов по член 37. Така. Win, рези номер Win, 2 нули. Така, запиши. Ето, появи се електрон. Трябва да въведем кода. Така, чудесно. Логин. И вече документът е подписан. И той се появява в папката подписани. Ето отчета, спецификациите. Сега трябва да генерираме фактурите. Сега ще покажа как става това за Хипократ, тъй като Хипократ работи и за него може да покажа. Натискаме бутон Финанси, Фактури. Така, зарежда се в момента. Малко бавничко или нещо не иска да зареди, което е обикновен бък в програмата ни. Така. Имаме някакво леко бъгване в програмата. Да видим защо обаче. Ще изчакаме малко да се настрои програмата и даваме пак финанси, фактури. Обаче не. Въпреки това не иска да ни... Тогава ще я затворим цялата програма. Ще загубим, разбира се, няколко секунди. Явно имало някакъв проблем преди това. Стартираме програмата. Ето това става доста бързо на този компютър. Пак фактури. Финанси, фактури и интересно, че остава така. Хоп, ето вече сме готови. Отваря се този прозорец. Виждаме го сега на целият компютър.
Какво имаме тук? Фактура, дата. Ако нямате за пръв път, трябва да си я въведете през сервис. Не, но списъци текущи номера. Да се въведе следващия номер на фактурата ви, но може и от тук да въведете, то ще го запомни. Давате бутонът нов. Ето нов. И то зарежда. Фактура номер 132 от дата еди коя си 13-та. Така, сега тук даваме на търсене. Трябва да сложим издателство. Вие вашите данни са заредени в компютъра. На лупичката избираме РЗОК. Примерно да кажем София град. Ето София град. Избираме. Зареждаме Биляна Николаева Пенева. Адрес Енос 10Б. Новият адрес. Сега тук имаме възможност да въведем или шаблон и да го напишем на ръка. По-добре да бъде с шаблон. Ето тук се въвеждат шаблоните. Когато давате редактиране и може да си въведете новите шаблони. Да кажем, ето тук ще въведем спецификация за PIMP. При мен е въведена. Потвърждение и написаното е така. Заплащане по договор за PIMP за спецификация за месец април. Тук само поправям за месец август. Така. Няма да го дописвам. Тук сумата беше на се въже 4 единици и някакви стотинки, което също трябва да бъде абсолютно точно. Така, след това тук една важна отметка, основание за неначисляване на ДДС. Тук трябва да бележим лицето не е регистрирано по ДДС и потвърждение. Така, и това нещо в този вид, преглеждаме номера на фактурата, датата да бъде коректна, значи номера на фактурата трябва да бъде, тъй като пълним спецификация, трябва номера на спецификацията да бъде същия номер като сегашния. Така и сумата да бъде същата, както е по... И я даваме експорт PDF. Експортираме я съответно в папката. Същото нещо повтаряме със следващата фактура за по член 37. Като члена тук по 37 трябва да бъде ето така. Заплащане по договор номер еди кой си за извършена PIMP за месеците еди кога си. PIMP за сумите по член 37 съгласно така е финансов отчет и сумичката се явява за месец април. Тук значи за месец август. И я даваме следващ номер, запис и експорт пак на PDF. В PDF тук зареждаме на ново РЗОК София град Енос, така и експортираме. След като се експортира, вече имаме следните неща. Двете фактури, една-две, неподписани още. Сега фактурата за спецификацията. Отваряме я. Ето е фактурата. 1111 лева и 47. Сега ще подпишеме. Така. Отваря се следният бутон. Така. Става кръстче. Отваряме. Изчакваме малко да зареди подписа. Той се зарежда вече. Готово. Подпиши. Именуваме го файла. Ето виждате го добре. Спецификация, така, фактура. И даваме запиши. Така. Запиши всъщност в подписаните документи, защото файла го именува с едно и също нашата програма. Въвеждаме PIN кода. Логваме се. И сме готови. Подписане. По същия начин подписваме и фактурата. Няма да я подписвам. Значи до тук сме готови. Имаме подписани спецификация, финансов отчет, фактура към спецификация и фактура към финансовият ни отчет. 4 документа са подписани с електронния подпис и чакат качване в ПИС. Отваряме ПИСа. Обаче какво се оказва?
Неактивна сесия. Вече тя е неактивна. Влизаме, обаче ние сме нахални и влизаме пак. Трябва да се отчетеме. Няма начин. Натискаме бутон. Сега вече сме на финансови документи. Влизам в финансовите документи и пиша, ще подавам нов финансов документ. Много интересно. Обаче какво излиза? Тук виждам септември, аз ще да се отчитам за август. Значи връщаме един месец назад. Трябва да е август. Питват се да ни объркат, но ние не се хващаме. Натискаме този бутон, ако той е много важно да бъде активен. Т.е. това, което виждате в момента да става червеничко и да са трите символа Prep, Invade, Specs да бъдат активни. Натискаме на него. Тук става месечни. Ето този бутон се появява и даваме напред. Така, няма селектиран файл и ще браузваме един файл, да видим къде е. Сега търсиме отчет 08. Така, корекции. Миндов. Така, и ето го, където е спецификацията. Само да погледнем. Така, спецификацията подписана. Кликваме с ляв бутон два пъти и той зарежда. Файл какъв? Спецификация. Няма какво да е друго. Тези места може да не ги попълваме. Тук нещо, ако има да пишеме към проверяващите и даваме напред. Така. Internal Server Error. В момента е блокирана системата и не може да подаде. Днеска сме точно втория ден от отчета. За пръв път това съобщение се появява. Връщаме се обратно. Ние сме нахални. Пак ще се опитаме. Напред. Oracle Raise Data. Иска да ново да влезем в цялата система. Ще влеземе добре. Така, финансов документ. Сега даваме малко по-бързо движение на нещата. Предходен месец. Долу кликваме върху това. Бутонче. Даваме напред. Избор на файл. Спецификация. Отвори. И сега напред. Открита е грешка. Обаче каква не е ясно. Изберете тип на файла. Да, от бързане не съм избрал тип на файла. Спецификация. И сега вече сме готови напред. Чудесно, тръгна. Следва ето това. Избор на партньор. Явно ще правиме любов. Избор на партньор. Така напред. Лечебно заведение. Така, кой ще отгоре, кой ще отдолу. Така, теломет напред. И изпращане на файлът към НЗОК. Следващия бутон, след като го зареди. Какво се изписва? Така, датата. Спецификация. Файл е подаден за обработка. Сега, след като си избрахме партньор, ще ни обработят. Така. Следва подаване на нов финансов документ. Кликваме върху бутона. Даваме за предходният месец. Натискаме бутона в Rep Inspect. Следва напред. Избираме, браузваме следващия. Отчет е финансов. По член 37. Отвори. Той се зарежда в системата. Сега пак избираме тук спецификации. Не фактури, не отчет, а спецификации. Това е много важно. Но не го бъркаме, защото ще го върне. Така, зарежда партньора. Ще правим 4 пъти любов. Така, изпращане на файла към НЗОК. Зареди го фирмата. Изпращаме го OK. Така, тук проверката обаче е завършила с някакви грешки. Сега да видим какви са ни грешките. OK. Крайна дата на отчета 31 август. Дата на зареждане 13. Файла не е подписан с кеп. Значи възможно е. От бързане може и това да се случи.
Така, даваме пак финансови документи. Може да ги подаваме безкрайно. Това за сега системата не ни санкционира. Само да погледна защо не съм го подписал. Трябвало от тук да дърпам файла и другия файл ще ми е грешен. Просто е 7 часа, 30 вакцинации, и 30 души амбулатория. Вече почвам да давам бръм. Така. Даваме предходен месец. Така. Напред. Браузаме файла. Ето тук трябва да вземем подписани. Аз съм взел от неподписаните. И няма как, една година не се научих. Така. Спецификации. Напред. Зареждаме партньора. Изпращане на файлът към НЗОК. Хубаво, че стана с грешка. И той е грешен, защото и той не е подписан. Просто взех от папката с неподписаните. Предходен месец. Така. Тук кликваме. Напред. Браузваме файла. Отчет финансов. Отвори. Сега си взимам от папката с подписаните. Пак кликваме тук на спецификации на член 37. Напред. Така. Партньора. Партньора се отваря. И следва изпращане на файла към НЗОК. Чудесно. О, сега пък и без грешки. Чудесно. Сега подаване на нов финансов, предходен месец. Първо кликваме. Следва в RepInv, така напред. Браузваме файла. Следва фактура към спецификацията. Ето я. Отвори. Сега вече избираме фактури и известия. Тук е промяната. Напред. Отваря се партньорската прозорче. Напред изпращане на файла. Ето качихме и фактурата, подадена за обработка. И последното е фактурата по член 37, предходен месец. Кликваме в RepInv, бутонът напред. Браузър, къде е файла. Фактура финансов. Даваме отвори. Избираме фактури и известия. Даваме бутонът напред. Избираме партньора. Потвърждаваме. Изпращане на файла към НЗОК. И да видим сега тук един първия успешно, без грешки. Значи може би това е някаква по-висока. Има успешно обработен, успешна проверка без грешка, зареден, предстои проверка, подаден. И сега ще изчакам до няколко минути, ще стане. Общо взето, ако се появят някакви грешки, те ги виждате тук, ето завърши с фатални грешки. Аз просто качих неподписан, опитах се да кача и качих. Не е подписан, системата ги проверява автоматично и ги връща. За сега това е. Благодаря ви и до нови срещи.